Здравейте и добре дошли в моята вселена. Аз съм Виорк, това са Виорк Туториалс и днес ще ви представя втори епизод от поредицата клипове, в които ви показвам как да си направите изображението от моите най-популярни Speed Art клипове и тези, които вие най-много искате да видите от тях. Днес ще ви покажа как да си направите нещо такова. Ако ви е интересно да разберете как да си направите такъв фантастичен тапет, тогава останете с мен до края на видеото. Първата стъпка от нашия урок е да си създадем нов документ от файл New с стандартни размери 1280 на 720 в стандартен бял цвят. След това ще го запълня с черно, защото ми е по-удобно, и ще добавя ето това изображение на тази планета. Както обикновено, всички изображения, които ползвам, ще бъдат оставени в моя блог, откъдето ще можете да си ги изтеглите и да си ги ползвате както намерите за добре. Сега от ето тази иконка тук малка, Add Layer Mask, ще добавя маска на моя слой и с мека, средно голяма четка в черен цвят ще скрия това, което не ми е необходимо за това изображение. Ето така. Ще оставим само планетата и нейният симпатичен отблясък, като ето това ще се постарая да го скрия, където се виждаше тази земя и така нататък. Сега ще преместя това изображение малко ето така тук в единия ъгъл и ще добавя моята втора планета и ще я обработя и нея. Само че ще кликна с десен клик на този слой с моята нова планета и ще избера Rasterize Layer, за да мога сега да избера Elliptical Marquee Tool. Задържам Shift, за да направя такава перфектно кръгла селекция и ето така, да, не ми се получи. Ctrl D, за да отменим селекцията. И пак. Старайте се да селектирате вашата... А, по дяволите. Та старайте се, викам, да селектирате вашата планета. Ето така, като в селекцията се включва този отблясък отгоре. След това с десен клик в селекцията избирам фейдър с радиус 3 пиксела. Окей. След това пак десен клик, Select Inverse, или от менюто Select избирате Inverse, ако ви е по-удобно така, и след това натискате Delete от вашата клавиатура и изтривате всичко друго, което не ни е необходимо. Ctrl D, да отменим селекцията. И нещо не ми харесва, по дяволите, много ни е... Много е остра. Остър е този ръб, който се получи. Връщам няколко стъпки назад. И от фейдър избирам 10 този път пиксела. Окей. Select Inverse. Delete. И да, този път е по-добре. По-добре. Ctrl D, за да отменим селекцията, Ctrl T, за да променим размерите на тази планета, защото малко голяма ми идва, и я фичвам ето тук, ето така. Не знам дали ще се получи абсолютно същото изображение, много силно се надявам, но в процеса на работа ще видим. Ето какво имаме до този момент. Сега добавям ето това е изображение на Вселена и го завъртам малко нагоре-надолу, за да може ето тези бляскави работи да са в този ъгъл.
защото така ми харесва. Ако на вас не ви харесва по този начин, може да си го завъртите както си искате. Отдалечавам се малко, като натискам Alt бутона и завъртам колелцето на моята мишка, за да мога да уразмеря това нещо. Ето така. Добре, и го поставям най-отгоре, за да покрие двете планети. Променям стила на слона на overlay, на screen. Да. И с десен клик избирам отпадащото меню Rasterize Layer. Избирам си гума. Мека гума. И толкова голяма, че да покрие планетите ми. С два клика просто ще отнема от тези звезди по планетите, защото не е нормално да има, нали, такиви работи по нашите планети. Така. Следващото нещо, което ще добавя, ето този интересен тапет, който не знам какво представлява, но е готин. Пак най-отгоре върху всичко уразмерявам, така че да покрие целия мой документ. И десен клик, Rasterize. И сега ще премахна ето този надпис, защото не ми харесва. Като използвам Healing Brush Tool, селектирам си място от моето изображение с задържане на Alt бутона и клик. И намалявам твърдостта на моята четка на 0. За да бъде мека. И просто ето така ще премахнем този текст. Когато променим стила на слоя, това нещо няма да се забелязва, така че не е необходимо да бъдете супер педантични в премахването на този надпис. Но е хубаво да го махнете, защото иначе ще бъде странно да във вашата вселена да се мъждеят някакви надписи. Както и да е, променяме стила на слоя на Screen или на Lighten на Screen и съвсем леко ще го дръпна ето така по в тази страна и ще го завъртя малко на подъгъл. Защото ми изглежда странно така по този начин. Ето така. Ех, значи. Така. Важно е ето това да се вижда, защото е интересно. Всъщност това е фокуса на цялата картинка. И сега добавяме... Какво добавяме? Ето този Lens Flare 03. И го позиционираме ето така в средата на нашата цяла картинка и го местим под планетите над бекграунд слоя, за да може не знам защо всъщност, но така изглежда добре. Ще го размеря малко, защото ето тук се виждат едни ръбчета, които не ми харесват, а пък не ми се трие. Ето така ще го покрия, за да за да не се вижда. Вдигаме го малко по-нагоре. И ей го на. Така. Сега добавяме Кейти Пери, която си фърчучка нагоре-надолу. И да. Само че в нов прозорец ще я добавим, за да можем да я селектираме като хората, а не да ни пречат тези звезди и работи. Виждате, че фона е черен и това ще бъде много, много лесно. Копирам бекграунд слоя, за да мога да работя върху него. И избирам Select Color Range. И със ето този капкомер, който виждате, който се появява, кликвам върху черното. От менюто Fuzziness ще видя какво кое всъщност каква стойност на това нещо ще бъде най-добра за моето изображение. 33 мисля, че е добре. Окей, и сега просто ще избирам си ето този инструмент Quick Selection Tool
и с селектирано такова минусче на моята четка, просто ще премахна там, където не искам да има селекции, ето тук по нейната глава. Тези неща трябва да останат вътре в моето изображение, а ако ги оставим така, нали, селектирани, те ще изчезнат, когато преместим изображението. То е за това. Така. Навсякъде по роклята, където има такива неща, селекции малки, в най-тъмните участъци ще ги махна, защото искам да си стоят. Оп. И ето така. Добре. Сега избираме ето тази иконка тук. Т.е. бутончето Color Refine Edge както де. Поставям отметка на Smart Radius и вдигам радиуса на не знам на 2 и нещо 3. Нека само да погледна кое от всичко ще бъде най-подходящо за моето изображение. Ето така. И ето тук от Smooth вдигам го малко на 6. Контраста го вдигам на 10. И натискам ОК, защото моята селекция е готова. Избирам с десен клик Select Inverse, за да мога да преместя само кейти. Избирам моя Move Tool, хващам, опа, греш, да, хващам го и го завличам в моя същински документ, в който обработвам изображението на тази моя вселена. Ctrl T за Free Transform, за да я размерим, така че да може да се пъхнем в картинката като хората. Ето така горе-долу. Добре. И я поставям над тези звезди и вселени, които виждаме. Сега добавям ето този цветен пушък. Завъртам го на 90 градуса. И го размерявам така, че да може да покрие моята Мис Пери. Променям стила на слоя на скрин. Или на лайт, не на скрин. И малко ще го разширя ето така, за да може да... Добре, така ми харесва. Поставям, т.е. добавям маска на слоя и с мека голяма четка в черен цвят. Ще отнема малко от изображението ето тук, за да може да изглежда така, че се е въртяла до този момент и пушъка се вихри покрай нейните ръце. Копирам стила, това, копирам самия слой с пушъка още веднъж и копието го поставям под Кейти Пери. Ctrl T за Free Transform и го разширявам малко и го завъртам вертикално. Ето така, за да може да има някакво измерение в това, което се случва. Добре, и сега на маската на слоя с четката и в черен цвят. И така ще си
от цветя, докато съм щастлив с това, което се получи. Малко ще оголемя и това нещо, защото ми се струва... Първия пушек всъщност ще го разширя малко, защото ми се струва малко малък. Ето така. Добре. Сега създавам нов слой най-отгоре на всички слоеве, които добавихме до този момент, и избирам от менюто Edit Fill. Избирам за Use 50% сиво грей в нормален мод и 100% прозрачност. Така. Намалявам прозрачността на слоя на 30 примерно и избирам моя Dodge Tool, с който ще изсветля светлите части от моето изображение. Ето така. Ще си нарисувам, т.е. ще подчертая бляска на всичко, което искам. Тук по планетите, по пушка. Т.е. това не трябва да е пушък, ми нещо магическо сияние. Айде така ще покажа. Хе-хе, колко съм умен, майка му стара. Апа, съжалявам. Ето така. Тук на звездите. След това избирате Burn Tool и по същия начин просто потъмнявате там, където искате сенките да бъдат по-драматични. И да, потъмнявате си всичко, където ви се струва необходимо. Добре. Тук пороклята на перито. Фейса малко за повече драматизъм. Така. И да. Вдигате прозрачността на 100%. Виждате какво се получи. Мазало общо взете голямо. И променяте стила на слоя на overlay. Не знам дали виждате драматизма в изображението, който се появи след като добавихме този слой. Ето, ако не виждате, ще ви покажа. Това е Burn and Dodge техниката. Много яка. Под този слой създавам нов слой и избирам моята четка и избирам някакво такова светло-синьо, много приятно. Нещо е такова. И ето така си рисувам от единия край, след това избирам лилаво. Само да видя лилаво, кое лилаво точно да използвам. Ето това ще си харесам. Така, посредата лилаво и накрая е такова огнено-розово, hot pink, дето му викат на по-американски. Си отцветявам моя друг край на изображението. Избирам филтър, блър, гаушен блър с радиус 120, мисля, че ще е добре. Пиксела, окей. За да се смесят добре цветовете, го правим това. Избираме за стил на слоя soft light или overlay. Или скрин. Не скрин. Може да си поиграете с стиловете, за да видите кое най-много ви харесва. Намалям малко прозрачността, защото ми е много силно. 70. Айде 60. Добре, харесва. Накрая от тази иконка добавяте adjustment слой curves. Така, на вас предполагам, че ще ви се покажа някъде тук, но аз съм си го вградил ето тук. Избирате от това RGB меню Blue и променяте тази крива ето така. Добре. И още един adjustment слой, Gradient Map, като добавят,
Добавяте ето този градиент. Променяте стила на слоя на Soft Light. Overlay, не Soft Light. И го... за прозрачност му задават 50%. Само че ето това тук малко ще го заблура, защото са прекалено ясни линиите, които направихме с Dodge Tool-а. Да, връщате се на този слой с сивите неща, избирате Filter, Blur, Gaussian Blur и съвсем леко, не е необходимо толкова драматично, нали, съвсем леко да заблурим тези неща. Може би 5 пиксела. 5 пиксела. Окей. И ако все още не сте щастливи от това, което се случва, смъквате прозрачността на 75%. Окей. Еми, това беше от мен за днес. Виждате колко бързо и лесно става всичко, ако имате необходимите ресурси. Надявам се урока ми да ви е харесал и да ви е бил полезен. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за мен. Посетете страницата ми във Facebook. Ще се радвам, ако я и харесате. Също така ми оставете коментар, споделете клипа с вашите приятели. Посетете моите блогове. Абонирайте се, защото всеки път, когато не се абонирате, бебе еднорог губи своя урок и се превръща в прост кон. Вау, направете го за еднорозите. Надявам се скоро пак да си говорим. Това беше всичко от мен за днес. Аз бях Виорк, това бяха Виорк Туториалс. Чао от мен за сега и до скоро!